Абе, само ти бъгва на тебе, да си бъгна. Как няма да ме цели? Уф. Какво те мъчи? Сънка, ти го правиш? Рекавам, се купувам и ти ми отивам, умирам. Рекавам, се купувам и ти ми отивам, умирам. Умираш. Стандартни работи. Стандарт, правя каквото Ташо прави. Война, май... Чакай, стой, че ми звъннаха. Добре. Добре, няма да бия. Тук съм. Чакай, пак ми звънат. Човек, звънят. Напред почиваш. Хубаве, няма да си ми звънил. Няма да те нападам спокойно, само ще пия тук. Тук съм. Ти така каза и преди малко. Не, че постоянно ми звъни. Ахмет ли? Добре, какво? Пак ми звъни. Ташо, филера. Никто ще бие. Застреми се малко от себе си. Закони се биш за семейството си. Аз ще на лейновите майната му. Не мога да се нафармя. Сега се чуда къв бил дес. Ох, батко. Ето. Наш ортот. Наш ростот ли взимаш, бе? тота. Сън, къде те убие един път, бе? Не. Той мен не може да му вземе. Не, просто Време имаш. явно не искат да те застрани. Ташо, ти само дето си използва флаша, човек. Абе, Сънка не Не съм фарми, си бе, използвал човек. никакъв флаш. Ти ходиш тука. Аз седях кафа къде ще Малко правя. повече полшенки земи. Проблем ли имаш? Миньонките сами се убиваха. Аз само им събирах експи. Какво сега по-бавен ли ще стана кът съм с тях? Много тежат бе, Ташо. Давай. О, наш ортот. Наш ростот ли почваше? Сънките ще дойде да гани след малко. Добре. Големите болят. Болят ли? Болят. Болят? Болят. Той е тука. Болят. Болят. Боля ла ла ла. Болят. 3, 4, I was ready to strike. А Ники, паднахте ли? Георги, може да играе с тимото. Аз... Ташо замъкна. Ко замокна, че това е нещо... Хай, моля. Аз за кота питах АД или АП герой, че да има някакъв баланс. Не бе, аз ти казах, взимай каквото искаш. Все пак си таби. Все пак се кажеш Ташо. Опасен си. И дами и господа, Не бе, той Ташо е по-добър от нас. Просто Някой записа ли го? Ами в момента аз записвам, Викаш- мисля, че... викаш Ташо е по-добър от тебе, просто ти използваш твърде нубски чемпиони. В момента, между другото, записвам, така че... Давай. Просто имаш low replay. Не, в момента Дай ми ли го записвам... направи бакдор? В момента си записвам с фрапса. Почти умрях. Къде имаш толкова скръв, бе? И просто Дианти си има живот. Съка реда, че много ми хареса. Аха. Аз още не мога да се взема, че с Адеро не аз съм с АП. Не мога да ги убия един час на 4-то ниво. И че нямаш, как да те изнеса. Сега то сещам. Браво, Ташо. Бай, Ташо го взе, бро. Той взе на 6 лева покрай Ташо. Браво, Ташо. Си експито е. Не е честно. Почвам да сера. Така, първата изстрада гъба. Сънката още има запит. Велико, стой там. Не, бе. Господоляще! Господоляще! Къй се? Така Сънка натам тръгна. Ще се скъсаме! Ами! Между другото, никой го няма, може да дойде към вас. Не, идвам. Да не си взимаш бафа, бе. Не. Просто това са много бавна. Той го няма. Много съм бавна.
Абе. Кога ми сбиени той, Няма да умра! Айде стигай, чик, така ми бие се биеме! Защо? Аре, така че няма убиеш. Браво, Илко. Чет хласа и сера. Керц, уби го. Не, той няма помага мен да му убива. Ако мене му Не, убие... говоря да уби Ташо. Що? Така. Заради тебе Ташо ще страда. Не съм някакъв ликче. Пука ми. Пука ли ми? Как няма да оцеля стоиш и бънат кила? Малко е лесно за доджване, след като винаги стреляш от дясно. Ако имаш малко ум, да сетиш, че трябва да тръгнеш в другата посока. Той не може да се обръща другата посока, е умник. Не бе, като доджваш кюто на Диана, малко ум да имаш, че да тръгнеш в другата посока. Да, дясно също с от тебе. Наляво от Диана. Да, надясно от тебе, ето. Вече 5 пъти го доджвам. It got a stink. Трябваше да взема смайт. Люджим да опи. Трябва да вземеш... Не, Ники, няма стане така. Хаде. Добре, да. Аз сега събирам заедно. Вик, ще така да ги изнесем. Не, Великче ще умре? Не. Как ще умре, бе, това е велики шеф. Бърза телепорт. Браво е. Това беше бърза телепорт. Вай сега да твоите към това на сънката територия. Не, между другото, не ми би джункота, стали. Аз вече ти сварих половината. Да, знам. Да, знам, ми остай чуле. Да ти гади величи. Не. Трети да вдигаш. Си много малък левел, бе. И аз че казвам, защото аз почнах с АП руни. Ти слаб, бе. АП руни танк мастер. ДНК. То спак. Тихо, да та иба. И аз тебе го казвам. Велико ганкне, бе. Идвам... Тръгвам от това, от база. Идвам след 10 минути. Когато го убиеш, тогава ще дойде. Вай, ти си 2-2, бе. Вай, си бахти добрия, бе. Че ти си маната 1-2. свършен, много се изнервам. Ами го писи. После защо си взимам полшанки? Ти пак ли е? Не, между другото... Чай, че аз ги гледам, чай, че ги гледам. Пак ли ти е? Бати гадняра. Не, между другото аз съм си... си правя в момента реда. Аз се изстрах преди малко. Защо кажеш къде си? Никой в момента... Сънките не Никой може да няма го дойде. уби. Да, никой няма го уби. Не ми се вярва никой от време след мен. Едва ли. Той е по-важно да се доказва колко е слаб. Не. В момента са на работа. Що? Там ще успя да го убия. Миньонки спрете да биете колата, бе, баси. Кретените. На 300. Още не съм достатъчно върти за тези птички. Това е сънка. За птичките. Аз преди малко на другото си взех. Знам. Само да си ползва пак. Ай, чао, куличко. Ще направим. Габосерача 69. Прекрава. Е така мри. Сега ще имам видимост върху драка му. А как ми се пикай, майко? Отивай. Ма, ела на мида първо. Викаш ето като дойде. Да, направо ей тук пред кота, ще е много удобно. Къде си, бе? Къде може да според тебе? У нас. То бил два маня. Я? Не, аз на Ташо. Точно. Сън какъв е твой билд, бе? Пак как ми го копира? Не, билда ми е така. Билда ми е Longsword Half Scepter, коли не. Да, знам. Втори рунд. Този флаш. Ти мисля кюто човек, направо щях да те изнасили. Всичко беше изчислено, е. Да. Ма флаша обаче видя ли го?
Като цяло тук много ме зарадва как ми избегнал от книгата. 200 демидж от миньон. Сънка, ти в момента кое пиеш? Теб си Иди чекай. го убий да сънка. В момента оцелях. Тука моето момче. Той е добро. Ело! Ето го! Велико видяхте! Как пилищи маняк. Той се е страна тука. Достатъчно. Сънка не дей. Стига бе, човек! Ето, Шик- той мина. Ших се от това мога да ни бутна колата. Да, от един аутоатак. Какъв аутоатак ти си пусна кил, бе? Ми да, един аутоатак е. Добре, не. Гледай заради тебе, бе. Добре, това сега не беше честно. Не, извиняй. Да, наистина. Не беше честно. Сънка, Човек ще да бутна колата много по-рано, бе. Не, няма. Ще. Щях, бе. Аз ще дам всеки кил, споко, аз дойде ти дам кил. Да. И ще му дам човек, да е честно. Та ще е ела топлейн. Няма за кой да ходи чак топлен. Добре, че ми. Много си крив. Този миньон няма да мърда. Да, и сега блокира демича върху миньонката. Правиш. Еми аз сега почвам да хиля Ташо. Чакам Ташо. И да трепене и тидим двамата. Аз чакам Ташо за такова. Спокойно, спокойно, тебе няма да бия Ники, спокойно. Ташо ли ще убиваш, бе? Какво, мамо? Какво? Ташо, Какво? Какво? Yes! О, Какво, мамо, ми реши? о. Пак ми мисна въй, много ме изнерва то Сега не мога. Само Еми ми аз мисна. как, сега няма да мога. Еми като свърши играта. Ми след 15-20 минути сигурно. Що ко ме реши? Краката ти ми лиша. Краката. Хубав. Тук Ти съм. са момче. Краката ти миршат, велико. Не краката е рибата Томвер. Държи си рибатон в краката. Или да майката грешка. Така, топ джунглата е моя. Сега бот джунглата. Е първо да взема видимост върху барона. Ташо, дойдеш ли да ме убиеш? Ми да, трябва да отиш да научи на кулата му. Къде си? На мида. Аз съм намидала. Идам до кулата ти по-скоро, защото иначе ако дойде централно, той е... Централно. Николай ще атакува, така че... Не, Ташо! Ташо, че не си хорошо. Джукси ти, мейби? Джукси ти. Не чуй в храста. Има гъбка. Да, така. Ще да отида да скоча на дракона. Не, Херчо, не го стай да му дам килове, гадняр. Защото ти в момента провали играта, човек. да. Като дам един кил и ще се оправи. Ташо си го вземам както си искам. Както си искаш това, че аз не мога преценя кога ти скачам. Сега ще кажеш, че аз съм виновен. Не бе, не си ти виновен, аз съм си виновен, ама... Все пак. Мисълнката будеш... Не, да кажеш, че напълно ма смазваш. Сега ще виж. Не, като цяло си по-добър си станал от преди. И много яко доджваш това. Дай кола. Виж се, бе, Ташо. Какво се гледам, бе? Ами, че Искам да- ти седиш близко до него, като той такива. That's gotta sting. Сега... Ташо, идвам да ти дам кил. Абе, махай се. Не, ще пък имам ред дебъф, фак. Умри на барона. Не знам си къде. Не, аз искам на тебе ти дам кил, защото не те бях предсаквал. Да, ама нали имаш барон? Или такова е бас. Барон бъв, да имам. Да, барон бе. Барон бъв имам. Ще го чакам да изтече. Билдваш ли тута, бе? Нашуртута. Нашора. Чай, че искам да гледам боя. Не, само така! Сънка, кой ти го ръга отзад, бе, маня? Велико.
Махай се! Човек има 1000 песни пари. Пари. И 700 мирби. Убийте ме! Не се давам какво! Ходи го е тъпа милионка. Никога! Боже, Ай, тъпи милионки, ай убийте го е. Ташо! Жив ли сега този път? Миньонки! Здрасти, Пол, как си днес? Шмата, поне вече няма ред. Вече мога да се дам. Велики, забележи билда ми. Тук съм. Това беше, защото не си бях взел дабловете. Не, че ми беше със сигурен кил. А така, взех си звук. Ец. Ама сега сериозно ще отида на мидли и няма да ме убият. Чули Еми, Велики? айде бързо ми отидай към Едлена, защото ако те видя в своята джунгла, Ето, ще Ташо, изчакай ме. Ето, това съм аз сега. Ето ме, уби ме. Да, Ташо сякаш въобще не вкарва деймидж. Човек, той има 800 кръв. 1200 имам, Нико. Абе, Уай. сега за кого направиш Защото и ти получи кил безплатно. Да, защото ти получи кила, ще да бутна по тези са. безплатно биш. Човек, трибейска атаки изпуснах, ще да я бутна много по-рано. Да, 15 лева. О, така гъбката. Чай, това не е ли Който душа? е. Мислих, че Велико е сложил. Велико на уста. Аз бях своя полицейн, като бягах от Велико. Случайност. Не, не. Един губи на всички важни места. Освен и тука. И се отивам там. Как стига си махал миньонките, бе, човек? Питай, ще се бутни кулата, е. Еми, остави играете едно в едно с едно, нас няма, само детаста килнах. О, да, ти ме кила 50 000 пъти, разбираш ли, се Един намалява. път. Два пъти. Аз съм 1-0, едно е тук. Това е стъп. Вай, ако още един път ми мислиш кюта. Да, ето, чекай, Аз го мисвам. Ти го мисваш. Ако ме поставиш, ще дразна Ташо. Чекам. Как се флашна? Ой, сега вземам това. Че Вилко, ай сериозно спри. Чули, сериозно спри. Абе, няма маляк. Това е. Ай, ще спра. Почваме да спробвам Ташо обаче. Не те, така че. Сънка, иди по най-бързия начин и ми изчисти бота. Няма да ходи да чисти. Човек, гледай какво става, е. Еми, при Ташо Да. ми биха топа. Велико, заради тебе ще отида. Сайт направи. Аз го взех, понеже нямах батерия и сега ти го давам. И сега идвам маняца. Който остана на мида, остана на мида, отивам. Ма не знаеш, че той няма да ви направи. Той купих си нашия от 100. Абе, кой е този? Ванко, махай се, бе. Остави го, поне мълчи. О, вече имам наша от 100. Фащам баш, че повече ферми от цунката. Фарми. Ами да, че само дразни ще разбереш, не? О, волята. Нуп. Ей, миниш ли реката и дойш в моята джунгла, умираш. Майната ти. Да, чика, че ли не си минал реката? Не. Това беше отдавна. Сега си взимам Да. Сега си взимам реда. Що ми го няма, е? Телепорт цънката. Кеста ми реда. Също си го взе. Не си го взех аз. Да, после. Как му уби? Не, ти умря на колата. Не го ли... Верно. Аз взимам видимост тук върху реката. През барона сега няма как да минеш. Ти
Мазни атак спид, вади това ти има. Вей, ти не плата, вей. Сега ще на топа да ги изчистя. Добре. Според точно няма се притесняваш от топ лейна. Добре, ти оцели ли Маскю? Какво? Оцели ли Маскю? Да. Кога? Не, аз оцеля и ще се Ники. Но аз сещам една фона. Тима! Удри му една бейска атака, бе. Няма е. Да го убие, няма го убия, ти викаш. Ако колата ще го убие, тогава ще го ударя. Защо? Не. Защо не го Не, ударях? между другото и аз ядосвам, защото ще да го взимам. Вижте, точно се респаунат. Ама Никито най-много трябва да се Аз садни. хубаво фокус на миньон ми решим. Абе, нищо не трябва да садва, той и умря от кола. Аз трябва да садвам, защото не го взех. Който и нещо, бе. Тато го донесе шапка. Велико изчисти. Велико изчисти топа, Велико идват много миньони Там на са топа. палатката, ей. Велико топа. Добре, бе, човек. Какво е това? Яде ли се? О, да, ще избяга. Сериозно ли? Аз ще трябва да чакам под колата на базата, че да. Че да може Сама. да го килнеш. Че да може да го килнеш. Е страшна работа, бе. Свенка, ти защо се опиташ да минеш джунглата? Така да е реката. Цохна да минавам реката. Затова ми падна в гъбата. Сега пак ще паднеш, не, там и за малко да паднеш на гъба. Това е гъба. И джунглата ти. Еми, че само слагаш гъби в джунглата. Опа. Така ли спри сама? Чека, аз сигурно минах в момента през 10. Вау. Ще получи кил. Не отива надолу към това. О, сънката има гъба е тук. Ами, че спри, сериозно. Ама не бе, аз те видях, защото нали имах рака беше... Нали рака падна в една моя гъба. Не, ще ме вземеш. Жабата, опи. Въй! Браво на мене, бах ти добре деца му. Ташо пухо стой под кули. Знам, аз просто исках да видя дали е там. Станаха ли му кули? Да. Да, ти кулити. Все още има надежда. И сега гледаш на топа бутат работи. Не, между другото аз Е. нямам там. Ние с Вилик ще ги бутаме обратно. Да, аз сега отивам да канна бота. Така и клирим бота, аз ще клирна топа. Но ме е смешно как Херци си пропуска кюто. О, Не го пропуска, аз го доджвам. Аха. Мисля, че едно е също. Аз мисля, че ги двети. That's gonna stink. That's gonna stink. Видях една мишка тук. Спокойно, аз те виждам. Какво имаш? Гъби в базата? Не, даже не те знам къде си. Аре, лая, Ташо, ако съм на сиръжа. Проблем ли ти е? Паси. Само не отивай към бот джунглата. Към джунглата. Защото на колкото си живот ще умреш. Какво си направил пак тука? Не влизай в храста. Така, върни се обратно. Не влизай. Какво? Влизай. То Сигнайт няма ли да тръгне?
Ми Не. Не, Човек, да, аз без това бях на Само ти 500 даде кръвняш, ама 500 вземеш. Бой, човек, точно не ме е набил никакъв демидж. 1500 демидж от кулата. Еми, брал на нея тогава. Дали ще успея това да го направя? Сънка, знам, че в момента ме виждаш какво правя, ама само не дай ми го пиесна. Искам да видя дали ще успея да го взема. Не, няма споко. Просто да имам била, искам да се фармя. Добре, и аз пирам го толкова. Добре, аз ще го взема, пък съм на фул живот, бе. Кое е дракончето? Да. Виждаш ли ме сега? Нали ме виждаш в момента? Да, Виж на колко съм след... Защо се е дракона? Кара. И той инхибитор със сетия се респонни. Сети се. Само ако му има пътишка и сте останалите гъби да ги махна поне. Да не стане инцидент. Като цяло в Боджунглата вече нямам гъби. На топа имам... Значи откъдето дойде преди малко... Не, сега, спри. Не, спри. Точно пред тебе, на милиметър пред тебе има гъба в храста. Да. Друга? Значи сега, спри, стой на едно място. Сега тръгни нагоре в ляво. По средата точно. И там има гъба. Малко в ляво. Тук точно в ляво. За тебе някъде, точно. И сега тръгни към да се връщаш към базата. Пак през центъра мини. И готов си. Вау! После сега давай тук надолу, давай надолу. Аз ще умра! Еми тя гъба, сега ето готово. Имам още една гъба зад реда, ама тя сега ще стичи. Една, където ти имаш долу в твоята джунгла. И имам една, която е над крака. Горе на това. Чакай, че ми лагам. Бе, сега ще купя Infinity Edge. Аз още не мога да се взема един айтем, дето искам. Готово. Купих си Buffalo Sword. Че на момента единствено гата ще бутне обратно херца. В момента между другото там има хвъртите, видях. Да, Не няма. знам, обаче битката на мен ми е интересна. Макар че аз нищо не правя. И стига си фарми. Точно загубих. Лестила. Може да не успее да бутне, защото няма милионки. Направете втори рунд, ако искате. Между другото, според мен наистина ще е честно. Ще е честно да направим втори рунд, да имат шанс. След това ще цъкам ранка с... Аха, да. Избяга, нали? И аз така си помисля. Излезе си късмета, уби го и... Карай, кой ще Аре, няма Човек, Нали мисля ще спирате да сам бутат? милките по прада. Всъщност ти помогна. Това е стига така, маня. Как го троли? Ай, велико. Не, нята би е спокойно. Ти спаш. Взех асист. Човек, ай стига е. Ама аз ти ще съм ти направя, даже не съм те докоснал. Не знаеш как взех асист, това е якото. Как взе? И хилнах го. Даже сега това е шанс. Никакъв шанс няма, човек. То те са супер миньони. Има шанс, аре. И колата му е да на би мат. яде. Чакай, аз докато стигна до колата му, той ще такова. Нали знаеш, че вече нямам Нексус? Няма, то миньоните му като дойде, той ще дойде и край. Една бийска така. Аз нямам никакви идеи. Не се предай сега. Значи той може да ми покрай джунглата ти вземи Нексуса. Дашо. Той още не се е респаунал. Вече се е респаунал. Давай само да взема големи миньонче, да не бута с него. Това да го направя? Не, няма го направя, това ще е хиперен честно. Що? Какво направиш? Да си изсера пред Нексуса. Как звучи да се изсера пред? Това не е библейско. А не. Омага. Дашо, къде отиде? До туалетната. Да ви умре. Пред Нексуса е. Лестила.
Какво става? Не, спокойно, няма Какво? така. Защо си моята от джунгла? Ми не знам, разкажа да Я ще чуя къде са ми нещата. Чакай. Опа, иди. Чакай, Не имаш къде. Е, Опа, спирам Абе, се. ей! Наравно да е, готово. Ела да дай си ми. Тук ще стри. Ей! Ред бъв. Ай, стигай, човек! Ще разревиш от ми. О, да, разбираш, ще развива, да, Ма първи ме оцели, ей, шматка. Човек, бе, не искам аз да са. Абе, с. Абе, Какво? как ще играем? Добре. Добре, само не трябва да биш Ташо. Не бия Ташо, ще бия кулата на Ташо. Не. Да, аз 2 супер миньона, аз какво да направя? Дори да те убият, те миньони ще бъдат преследвани. Или обратното. Аре сега, как ни умря, бе? Войне. Няко, то... Чакай, ще спра миньонката. Не, да го бях убил, беше ясно, че ще Спра умра. миньонката. Да, колкото съм по-добър. О, закрита е, но Аз съм добър, yes! Го ми пише изи.